За по-малко от час депутатите отхвърлиха ветото върху промените в закона за енергетиката. Президентът Румен Радев вижда проблем в точката за излизането на битовите потребители на свободния пазар на ток от 2026 година. Според него така могат да се повишат цените на електроенергията. Това означава, че механизмите за компенсиране за битовите потребители ще отпаднат в началото на 2026 година. Междувременно, реално балансираното изменение на регулираните цени до изравняването и с цените на свободния пазар неминуемо ще доведе до скок на цените за битовите потребители. Опозицията се припозна в мотивите на президента и подкрепи ветото. Интересът на управляващите не толкова какво ще случи с българските граждани, каква реформа ще се изпълни и как ще се подобри живот на българските граждани. Тя ги интересува до конкретно календарно число да представят един план в Европейската комисия и да се вземат едни пари. А вносителите признаха. Да, имаме и ние притеснения, но не смятаме, че тези проблеми, за които всички говорим, са непреодолими. И имаме време да ги преодолеем. Дълго време се отлага именно енергийната бедност. Това е комплексният подход, който е намерило Министерство на енергетиката да приложи един модел, който вече видяхме, че работи за небитовите потребители, да бъде приложен за битовите потребители и да не се стига до шоково поскъпване на електроенергията за бита. Ветото породи и напрежение между управляващите. От ГЕРБ и ДПС настоява да се разгледа този петък в пленарна зала, тъй като в същия закон влиза и точката, с която депутатите ще задължат Лукойл да плати данъците върху свръхпечалбата си, а парите от тях да отидат за компенсации от 73 стотинки на литър гориво. От тази вноска, грубо казано, умиране има, отърване няма. Няма как да не се съберат вноските от Лукойл, тъй като те се събират с публичен изпълнител и всички други най-тежки мерки. Но партньорите им от Продължаваме промяната Демократична България не са съгласни да се гледа в петък. За съжаление, тези дългове не са от сега, те са от 2007-2009 година. И трябва да погледнем малко по-назад, да видим правителството преди това, дали по някакъв начин Лукойл се облагодетелствала и е сплащала по-малко данъци на българския бюджет. А от ДПС поискаха премиера писмено да докладва на парламента по казуса Лукойл. И това да бъде сторено до четвъртък вечерта, тъй като в петък в парламента ще се обсъждат именно измененията в закона за енергетиката и ще се преодолее ветото на президента. Позиция от Лукойл заявиха, че плащат данъците си към хазната. Общата сума на данъците, платени в хазната за 2022 година, възлиза на близо 685 милиона лева, от които 90 милиона са корпоративен данък. За 9 месеца на настоящата година дружеството е изплатило близо 647 милиона лева, от които 153 милиона лева авансово изплатени корпоративен данък и временна солидарна вноска. В Енергийната комисия депутатите приеха и държавата да поеме управлението на базите на Лукойл за съхранение на горива.